Истина или предизвикателство, момчета? Истина. Нали предизвикателство казахте извън камерата? Ема това не е мъжкарско. Истина, той е предизвикателство. Добре, на Добре, предизвикателство. ти истина. Кога ти беше първата целувка? Миналата година. На колко години си бил? На 13. Как се казва тя? Виктория. Много токсично име, честно. Ти от всичките си избрал най-токсичното име. О май гад! Боби, давай наградата на момчето. Мерси много. Слушаш ли ме сега много внимателно? Добре. Имаш задачата да спреш някой случайен човек, минувач от тук и да го накараш да последва профила на Мистер Стикс в Инстаграм. Можеш ли да се справиш? Ами не знам. Как се казваш? Борис. Борис, ти си мъж, няма как. Когато жена ти зададе въпроса, можеш ли да се справиш, твой отговор трябва да бъде какъв? Да. Точно така. Айде, почвай. Добре. Давай. Да бяга. Ето. Профил? Да, мисля. Ами много ти благодарим и на тебе ти благодарим. Боби, ти си страхотен бе човек. Браво на теб. Давай награда. Моя даш, току-що си печели награда. Здравейте, мистер Стикс.